Двама тинейджери на 16 и 17 години са пребили свои връстници в центъра на циганската махала в Самоков. Да, посред бял ден. Да, без страх от последствия. А защо? Защото знаят, че дори да ги хванат и ги хванаха, законът ще ги гали по главата с възпитателни мерки, но такива няма. Полицията си е свършила работата, разкрили са ги, но какво от това? Като наказателният кодекс, член 61, алинея 1, казва, че можело и да няма съд, и да няма присъда, стига деянието да е било от лекомислие в кавички, забележете. Побой на улиците, вече лека пакост. Министърът на вътрешните работи Даниел Митов говори миналата седмица за нуждата от нов закон срещу детската престъпност, само че приказките не стигат. Законите остаряха, страхът от властта изчезна, а насилието по училищата, улички и квартали ескалира. Колко още леки побоища да чакаме, докато стане твърде късно? Може да ни последвате в YouTube. Последвайте ни!